игрището е номер 18 Жасмина Атанасова, а на нейно място Виктория Танева, а другата, която напусна игра, е Рая. Включването в игра на Бабюк на мястото на Динева и още две промени, така че има още опции пред себе си. Равначка, изстрел, по-скоро подаване и нов гол. Но и сериозна лемъчте за равначка. Ето сега ще видите. Стигна до топката, подаде и доста грубо Царева влезе в краката й. Бабюк към Гнидюк, двете украинки или две от украинките в Локомотив Стара Загора, така по правило казано комбинираха. Десмерян сега връща назад към Нора Димитрова. Яница след това обаче не е всичко е по моя въпросът какъв ще е крайният резултат. Регистрирано момичета има на пейката, тя вече се появи в игра. Кристин Джасова замени преди 10 минути Силвия Джалева. Иначе на пейката на Пирин са още Евгения